Пета глава от посланието до Римляни. И тъй, бидейки оправдани с вяра, имаме мир с Бога чрез Господа нашего Исуса Христа, чрез когото с вяра получихме и достъп до тая благодат, в която стоим и се хвалим с надежда за слава Божия. Не само това, но се хвалим и с скърбите, като знаем, че скърбта поражда търпение, търпението опитност, опитността надежда, а надеждата не посрамя, защото любовта Божия се изля в нашите сърца чрез дадения нам Дух Свети. Защото още когато ние бяхме немощни, Христос в определеното време умря за нечестивите. За праведник едва ли ще умре някой, за добрия може би някой и да се реши да умре. Но Бог показа любовта си към нас с това, че Христос умря за нас още когато бехме грешни. Затова много повече сега, след като сме се оправдали с кръвта му, ще се спасим чрез него от гнева. Защото ако бидейки врагове се помирихме с Бога чрез смъртта на сина му, то още повече след като му сме се помирили, ще се спасим чрез живота му. И не само това, но се и хвалим с Бога чрез Господа нашего Исуса Христа, чрез когото получихме сега помирение. Затова както чрез един човек грехът влезе в света, а чрез греха смъртта, и по такъв начин смъртта премина във всички люде чрез един човек, в когото всички съгрешиха, същото и преди закона имаше грях в света, ала грях не се смята, ако няма закон. Обаче смъртта царува от Адам до Моисея и над съгрешилите с престъпление, подобно на престъплението на Адама, който е образ на бъдещия. Но дарът не е като престъплението, защото ако поради престъплението на едного измряха мнозина, още повече Божията благодат и дарът чрез благодата на едного човека Исуса Христа се изля изобилно върху многото. И дарът не е като осъждението, станало чрез един човек, който се грешил. Защото съденето за едно престъпление води към осъждане, а дарът от много престъпления към оправдание. Защото ако с престъплението на един човек смъртта царува, чрез него единия, много повече ония, които приемат изобилно благодата и дара на оправданието, ще царуват в живота чрез едного Исуса Христа. И така, както чрез престъплението на едного дойде осъждане на всички човеци, тъй чрез правдата на едного дойде на всички човеци оправдание за живот. Защото както чрез непослушанието на един човек мнозина станаха грешни, тъй чрез послушанието на едного мнозина ще станат праведни. А законът биде привнесен, за да се умножи престъплението. Дето пък се умножи и грехът, благодата се яви в голямо изобилие. Така както грехът царува, причинявайки смърт, тъй благодата да се възцари с правда за живот вечен чрез Исуса Христа, нашия Господ. Амин. Само един стих от следващата. Какво проче да кажем? Да останем ли в греха, за да се умножи благодата? Съвсем не. Добре. Нека се молим си. Господи, благодарим ти за това слово, което е достигнало и до нас, грешните, за да имаме тая велика надежда. Ти си промислил, Отче святи и праведни, да дадеш Твоя Син. Защото така си сътворил човеците, че всеки човек и най-грешният човек има право да бъде щастлив.
но не може да имаме щастие, докато тънеме в грехове и беззаконие. И затова ти благодариме, че ти дойде, Исусе, за да ни простиш греховете, да ни очистиш от неправдите и беззаконията и да ни надариш със Твоята благодат. И затова сега те молиме за Твоята благодат на това събрание. Молиме те за благодат за говорене, за благодат за слушане и за благодат да ни дадеш сила и благодат да изпълняваме Твоите напъствия и Твоите думи и Твоите заповеди, понеже си ни предупреждил, защо ме зовете Господи, Господи, и не вършите това, което казвам. Ти искаш от нас да вършим това, което казваш. Ние представяме пред Твоя небесен престол сега Диляна, Йонка, Ивана, Надежда, Мария, Йордан, Лиляна, Искра, Димитър, Йосиф и Хилда, Петя, Цветанка, Николай, Розалия, Кристина, Здравка, Жори, Здравка, Петър, Елия, Тодор, Антонио, Томи, Хавина, Здравка в Италия и синовете и внуците, Стела в Италия и проблемите, Лили и Славяна и техните проблеми и всички ние, които стоим тук, молиме те да ни дадеш благодат и сила и чрез силата на Святия Дух в името на Господ Исус Христос. Молиме те, Душе Святи, животворящи Душе, утешителю, утеши ония, които имат нужда от утешение, насърчи ония, които имат нужда от насърчение, изцери ония, които имат нужда от изцерение. Славиме те и те величаваме, Свято Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Така, може да седнете. Няма такъв голем грах човек да е извършил в своето незнание и Господ да не може да го прости. Кръвта на Исус е достатъчна, за да може ние да влеземе в мир с небето. Знаете, че имаме един мирен договор и това мирен договор точно за това е направен. Та ония, които влезнат в мир чрез благодата на Исус, да имат тая надежда за вечен живот и не само надежда, да вярват, че това ще бъде така. Защото Господ дойде, за да спаси грешните и Той умря, когато ние бехме грешни и ни призова, когато бехме грешни. А още повече казва апостола, сега, когато сме вярващи, Господ ще ни приеме като баща и ще ни прости, ако сме съгрешили пред Него. С един човек, чрез един човек дойде смъртта и проклятието върху човечеството. И нали, друг път сме говорили, чрез един човек може да дойде, когато той е вожд или началник, може да дойде проклятие върху цяла нация. Чрез един човек, Хитлер, беха избити 11 милиона германци поради неговото безумие. Чрез един човек. Чрез един човек, Каяфа, първосвещеник, и днес евреите са под клетва и под проклятие. И они евреи, съжалявам, че Хилда и майки не искаха да дойдат да чуят това. Хилда и майки, всички евреи, нека ми чуят, трябва да се отречат от проклятието на Каяфа. Ако искат да дойде върху тех благословени. Защото той изговори и накара заедно с първенците и част от народа да викат. Кръвта му да бъде върху нас и чадата наши. И кръвта му е върху тях и чадата техни. Чадата техни. Аз ми казвам, ето за един Исаия се молиме от Кюстендил, нема никаква благодат, никакво помазание, няма. Той е брейн. Нали, ако не приеме Исус и ако не се отрече от думите на Каяфа и думите на тия
негови са народници които проклеха собствения си народ. Първенците на Израел проклеха собствения си. Кръвта му да бъде върху нас и чадата наш. И е. И вие знаете, около 20 милиона са избити в продължение на 2000 години. Къде ли ни са ги гонили, избивали из цяла Европа, в Англия, в Испания, в Франция, в Полша, в Русия, навсекъде ги се преследва и в Германия. Сега има спорове дали са били 6 милиона загинали или са били 2 милиона. Абе един да е убит, пак е жертва. И са преследвани и гонени от собственото си проклятие. За съжаление има много човеци, които се самопроклинат и после обвиняват Бога, че Бог е виновен. Обвиняват Бога, че Бог е виновен, защо тия евреи ги преследват и гонят. Еми, вие си го приехте и го приемате. И какво трябва да направите евреите да кажат? Почитам нашите отци и праотци, Авраам, Исаак, Яков, патриарси, Давид и всички други, но се отричам от клетвата на този първосвещеник и на тия първенци, които проклеха по този начин еврейския народ. Проклеха го, като когато Пилат беше решил да го пусне, излезна с един леген вода, измисли ръцете и казва: чист съм от кръвта на тоя праведник. Тогава те изговориха, подбуждани от Каяфа и от първенците, кръвта му да бъде върху главите. И какво искате сега? Кръвта му е върху главите. Кръвта вика за отмъщение. Какво трябва да направите, скъпи братя евреи и сестри? Отричам се от клетвата на първосвещеника, отричам се от клетвите на тия мои сънародници, отричам се, изключвам мир с небето. И тогава идва мир в сърцето ти, чрез благодата на Господ Исус Христос. Настава мир в душата ти и тогава ти се запяват тия песни, които сега ние ги пееме. Велика бе, жестока бе смъртта, ужасни болките, и ти си стоиш, работиш и си запеваш. Или идва дело да те изкушава и ти идват тия песни и ти викам: махай си, Сатана, жестока бе смъртта, платено е за мене. Платено е за мен. И това се отнася особено за ония, които ги лъже дявола със чувството на вина. Много съм виновна, много съм грешен. Да, грешен си, нали, виновна си, ама за това дойде Исус, за тебе, за грешника и за грешната. Дойде за това, за това умря, за това плати цената. За това плати цената. И така, чрез един човек може да дойде проклятие за цел народ. Чрез Авраам дойде проклятие за цялото човечество. Чрез един глупав управник може да дойде проклятие върху целия народ, когато народа се съгласи да приеме тая проклетия. Тая проклетия. И сега се отклонявам малко, защото телевизиите бълват сега тая катастрофа на Витиня. Дали това е нещо, което е съвсем пресно. Дистанцията малка, мъгла имало кал в това в на пътя, имало разлято нафта, не знам кой имало, има кръв. Не знам дали обърнахте внимание и дали сте гледали. Един шофьор го питат какво става и той казва: на всяка година през месец октомври става страхотни катастрофи на Витиня. Всяка година, аз съм го забелезал, казвам, всяка година. Знаете ли защо е? Защото на Витиня има открити масови гробове на българи, които са заровени там, без съд и присъда. И кръвта на тия българи вика за отмъщение. И сега, затвор, който дигне по-голяма скорост затвор, няма да помогне. Няма, господа управници, няма да помогне затвора, разберете. Покаяние, да се открият убийците, да бъдат разкрити, заклеймени или да се покаят и техните синове и дъщери да се покаят. Защото това е истината. Няма да стане. Няма да стане.
Такива мерки, кроти мерки взимаме, да се намали 50% катастрофите, ама няма как да ги намалите. Ма няма да може да ги намалите, ето чуйте ме и запишете това, което ви казвам. Покайте се и катастрофите ще спрат. Тогава, когато се покаете. Защото невинната кръв вика за отмъщение. Там казвам го това, защото моята племенница беше там ръководител, инженер, когато строеха тия мостовете и тунели. Открили са масови гробове. Масови гробове. Дошли са от Централния комитет на партията да видят какво е това. И мнението им е, а, тия са някои фашаги. Тия са някои фашаги. Вземете костите и ги закарайте на друго место и ги погребете. И булдозериста, който кара костите, се обръща трактора и той загива. Това е свидетелство на моите племена. И той загива. Какво трябва да се направи? Покаяние, повирение. Тие са фашаги, ние са комуняги. Едните, и на едните кръвта вика, и на другите кръвта вика за отмъщение. Направете това, което направиха испанци. Фашисти и комунисти се помириха и Испания живее. Верно, и там станаха големи катастрофи, влакови и така нататък, но и там има избити невинни хора. Затова Господ мрази проливането на невинна кръв. Мрази проливането на невинна кръв. Това е страшен грех. И сега тук същото, понеже си говорихме по пътя, всеки аборт е проливане на невинна кръв. Съзнателен аборт означава проливане на невинна кръв. И тогава ще имате проблеми. После, ама ние, че какво направих аз на Господ? Какво съм направила там, пита сестра, една сестра. Какво съм направила, че болна удра? Колко аборта имаш? 7. Еми това си направила. Убила си 7 невинни души. Убила си 7 невинни души. И се перчите и се правите на много праведни и много. Но там имат вина, разбира се, и мъжете. То не е станало без неговото знание. И така, чрез един човек може да влезне греха в един род. И има родово проклятие. И това родово проклятие може да ни гони. Чрез един човек, който е убил невинен човек. И тая кръв гони и преследва поколението. И за това трябва да направим този мирен договор, за който ми се подиграват милите братя пастири. Какъв е това мирен договор? Какво е това? Какво е това? Помирение с Бога чрез кръвта на Господ Исус Христос. Виновен съм, отричам се от наследствените грехове. Обичам, почитам моите деди, прадеди до 10-то коляно, но се отричам от греховете, отричам се от, ако са проливали невинна кръв. Отричам се, а ги почитам, но се отричам от греховете. Отричам се. И когато за първ път бехме се събрали от дома и казвам, искате ли да се... А, не, как ще се отричаме? Добре бе, за какво ви са греховете на дедите ви? За какво ви трябват греховете ви? За какво ви са? Ама не, нали, по този начин, нали, ние плащаме за греховете на дедите си. Не може да платите. Не можете. Не мога да плата за собствения си грех, камо ли за греховете на дедите ми преди 10 поколения. Не мога да плата. Защо? Ами защото заплата за греха е смърт. За да плата за моя грех, трябва да умра. За да плата за греха на дедо ми, трябва да умра. Заплата за греха е смърт. А Исус е умрял. И иска от нас да го приеме. Да го приеме. Сега, нема го брат Димитър, нали, той на всеко Господна трапеза на причастие казва, Исус каза, помнете моята смърт. Не каза, помнете моето възкресение, но каза, помнете моята смърт. Обаче аз искам да ви кажа, че ако не помните и неговото възкресение, никакви християни не сте. Защо? Защото това слово казва. Ако няма възкресение, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Празна е. Затова трябва да помним смъртта,
трябва да помним и възкресение. Защото има такива човеци и не случайно ми е даден този сън. Нали? Сънувах, че се намирам в Ада, една огромна зала, пълна с души, хора, натъпкани като сърдели. Тук са затворени уния, които са завършени библейски училища, духовни семинари, духовни академии, но не са повярвали през живота си, че Исус Христос е възкръснал. И са проповядвали през целия си живот и това е положението. Аз дам няколко примери. Стоил ми е разказвал за него, аз го забелезах, това свещеник. Заговорихме с него за чудесата, за изцелението на моята съседка, която 7 години нямаше деца. Молихме се, Бог и даде. Ние знаеме как идват децата. Това е свещеник. Изцелена от рак. Тя не е била болна от рак. И му казвам, Стоила, я бе, питай го това свещеник, той беше певец там. Вярва ли във възкресението на мъртви? И той го попитал, той му казал, бе, Стоила, ти си интелигентен човек, бе, завършил си духовна академия. Как можеш да вериш, вика, бе, не виждаш и къде ги хвърлям. Какво възкресение, бе? Какво възкресение, ако ме слуша това свещеник, там ще бъде, в Ада, защото ако няма възкресение, празна е вярата. Празна е вярата. Но тази вяра, че Исус е Син Божий, че е умрял за греховете ни и че Бог го е възкресил от мъртвите, тази вяра ни спасява. Това ни спасява. Нищо друго. Никакви други обряди, церемонии, каквото и да правиме, то е допълнително и всяка церемония и всеки обряд, ако е примесена с вяра, тя е за наше насърчение и укрепване на вярата. Ако нема вяра в нея, тогава е празна работа. И така, чрез един дойде осъждението и всички умираме. Чрез един дойде и спасението за мнозина, не казва за всички. А кои са тия мнозина? Ами които го приемат. Които не го приемат, няма да стане. Ние не можем да си представим каква е любовта към нас. Не, я виждам тук Йонка. Тук ли си? Не. Нито Йонка има, нито Русица. Да, добре. Нейните грехове са много, дали Господ е обичан. Бог показа любовта си към нас в това, че Христос умря за тебе, Йонка, и за мен, и за всички останали. Кога умря? Когато бехме станали свещени. Когато си бехме грешници, пълни грешници. Тогава Исус умря за нас и иска от нас да го повярваме. И да си признаеме какво сме дробили и какво сме вършили. Това се иска от нас. Изповядайте греховете си и молете се един за друг, за да оздравете. Но искай да го повярваме. Ако не го вярваме, ако не вярваме, няма нищо да получим. Макар и да сме били врагове на Бога, чрез смъртта на Исус, ние се примирихме с Бога. Като приехме тая смърт, Бог погледна не на нас, ако погледна на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Исус на Голгота и затова ни дава мир. Ако погледнеше на нас без Исус, всички до един миналия вторник говорихме, до един сме грешници и трябваше да бъдем изтребени, очистени от земята. Защото Бог гледа на греха така, като на нещо, което трябва да го унищожи. И като унищожава греха и ние заминаваме. И затова по времето на Ной погледна Господ дали има някой да прави добро и нямаше ни един. И какво стана? Изтреби всички човеци на земята, намери обаче един праведник и това беше Ной. И покрай Ной се спасиха жена му, синовете и снахите му, общо 8 души. Покрай него погледна в Содом и Гомор и намери един праведник, Лот. И покрай него дъщерите му се избавиха.
тия зетовете отказаха. Жена му се обърна назад да види какво става с удоволствията там в Содом и Гомор и стана за белек на човеците на солен стълб. И така, както чрез един човек влезна греха в света, така чрез смъртта на един човек пък дойде живота за мнозина. И така уния, които са го приели, вече имат този живот в Христа Исуса. Обновен живот в Христа Исуса. И тук отново поставя въпроса за закона, че където няма закон, нали, няма и престъпление. И сега, ако скоростта по пътищата е разречена до 300 км, ако кара с 100 км, няма проблем. Но когато има закон и пише там 60 км и кара с 160, има закон и има наказание. За този закон има наказание. Но ние говорихме и миналия път, че макар да нямаше закон, и тук също повтара, по времето на Авраам нямаше закон, но престъплението си беше престъпление. Праведника си беше праведен, нечестивия си беше нечестив, макар че нямаше писан закон. 430 години след Авраам Моисей, Бог му даде на Моисей закона и той написа закона. Но въпреки това Бог говори на Авраам: нечестиви, ще ги изтреба в Содом и Гомор. Нечестиви, грешници, грешници, въпреки че няма закон. Защо? Защото Бог е вложил във всеки човек един ангел. И този ангел се казва съвест. И съвестта му подсказва и казва: това е чуждо, не го пипай. Не го пипай, ама мен никой няма да ме види. Нали, там някой крадел в една царевица и чул глас: видя, видя, видя. Той се оглежда налево, надесно, гледа, обаче гласа пак вика и царевица: погледни нагоре, виждам те какво крадеш. Бог не вижда, всяка минута, той е с нас и в нас. Какво може да скриеш от него? Нищо не може да се скрие. Нищо не може да скриеме. Така че и по времето на Авраам, нечестивия си беше нечестив, праведния праведен. Но колко праведници? Един. Един Авраам и един Лот. И сега, тая смърт, която дойде чрез един, нали, порази всички човеци. А дарът чрез Исуса Христа, дарът не е като осъждението. И от едно престъпление дойде осъждение за всички. А дарът не на едно престъпление, а покрива много престъпления на много човеци. Това е дарът на един човек, който принесе себе си в жертва. Докато там имаше един човек, който се греши, и чрез този един човек смъртта влезна и се разпространи върху всички човеци, сега чрез жертвата на Исус пък дойде дарът, Божия дар, да покрие много грехове и много престъпления на ония, които го приемат. И тъй както чрез престъплението на един дойде осъждането на всички човеци, тъй чрез правдата на един дойде на всички човеци оправдание за живот. На всички, които поискат. Тук има малко едно условие. Защото ако не искат, няма да стане. Когато отиде в Гадара и цели гадаринеца,
гадаринци дойдоха, видеха, че прасетата им са се издавили и какво казаха? Иди си от нас. Иди си от нас! Исус се обърна, качи се в кораба и си отиде. И отиде в Капернаум. И какво стана по време на юдейската война? Йосиф Лави пише, имаше един град, където всички до крак беха избити с изключение на един човек. И аз вярвам, че този човек е освободение, гадарин. Иди си. И той си отиде. И като си отиде, идва смъртта. Като си отиде Исус и не го приемаме, идва смъртта. Защо? Ма защото сме осъдени от греха още на Авраам, като не приемем Исус. Всички човеци на планета сме осъдени. Това прави България сега, като гадаринците. Не ни трябва вероучение, не ни трябва Исус, не ни трябва църква, не ни трябва. Какво ви трябва? Какво ви трябва? Трябват ни коли. Еми, аз бех младеж или ученик, когато се носи една такава приказка между учениците. Японците казали, дайте коли на българите, те сами ще се изтръпат. Верно ли? И верно е. Дайте им коли на българите и те сами се изтрепят. Няма нужда да ги трепят. Ето, вижте какво става. Защо? Защото не искат да се каят. Не искат да се молят, че се унижават. Кой век сме сега? Кой век живееме по интернет? Кой век живееме ние да се молиме на Бог и на Исус Христос? Кой век? Какъв век? Всички векове са пълни с грешници. Кой век? И сега ще правят това, ще правят това, се занимават народното събрание, се набравят министерски съвет. Кво да направим да се намалят катастрофите? Нищо няма да направите. Нищо няма да направите. Искате ли да направите нещо? Въведете вероучение. Въведете вероучение като Румъния и като Сърбия. И нещата ще започнат да се променят, защото детето, което е кръстено Божието, което учи вероучение, то вече е под благодатие в мир с Бога. Сега всеки атеист и неверващ е във война с Бога и може да бъде сигурен, че тая война той няма да я спечели. Това е истина. Няма да я спечели, който и да си атеист. Няма да спечелиш. Министъра там, Вълчев ти. Докато аз съм министър, вероучение няма да има. Няма да спечелиш тая вълче война с Бога. Ти си враг на Бога. Ти си във война с Бога и Бог те преследва и ще те смаже. Това е истината. Ще те смачка. Това е истината. Който и да си. Защото мнозина се подмизават и под църквите и слухтат и носат там и предават братята и сестрите и си мислят, о, ние сме, нали, на власт сега, ние управляваме, ние няма проблеми, нас ни пази държавна сигурност. Няма да може да ви опази. Няма да може. Няма да може. Не се радвам, не злорадствам, но дойде такъв човек при мене и аз му казах, ако не се покаеш, извършил си две убийства, ще умреш от инфаркт. Не се покая. Започва да псува, да коли, умре от инфаркт. Победи ли Бога? Не можа да го победи. Не можа да го победи. Костадин Коцев се казваше, мой колега, напсува Бога. Не можа да победи, умря. Докараха го от Бургас, умря. А Сенчо и той почна да мърмори против. А, Бог, така Бог. И той умря. Не може бе, хора, какво бе, човечета, казва Димчо. Къде сте тръгнали бе, човечета? Къде сте тръгнали да се перчите и да се борите с Твореца на Вселената? Твореца на Вселената. Ама аз ще го унищожа. И спомнете си какъв беше то германския голем философ. Бог е мъртъв. Ницше. И след много скоро време, след написал на дъската на студент, Бог е мъртъв. И много скоро след тая декларация, Ницше умира. Един студент излиза и пише, Ницше е мъртъв. Понеже той писал, Бог е мъртъв, тире Ницше. И той написал, Ницше е мъртъв, тире Бог. Това е положение. Ма това е, нема да успеете. Казал Исус,
Портите адови нема да наделят на църквата. Това е истината. И сега ще тръгне некой да воюва против Бога и ще стигне до некъде. Сега, съжалявам, нали? Ама трябва да го кажа и това сега. Йонка, Господи, понеже ти не ме и царяваш, аз ще стана сатанистка. Ау! И какво като стане сатанист? И сега Йонка ще обяви война на Бога. И къде? И слава на Бога, Бог я обича. Бог я обича, защото изобличава. Исус и се е явил на сън, във видение и казал, ще гориш в ада, виж къде ще отидеш, виж къде пътуваш. И сега денонощно реве. Защо? Къде си тръгнала, бе, момиче? Къде, бе, срещу Твореца на Вселената? Ама какви хора сте, бе? Какви хора сте, бе? Как нема страх в тия хора? Начало на мъдрост е страх от Бога. Ще си печиш на Бога. Теменушка, изгорели книжките. Да. Браво на вас. След една година време. Добре. Как е Диляна? Ами, Бог открива, че всъщност работи със сърцето ѝ, защото тя, нали, очакваше, понеже е много физически притисната, нали, заради храносмиването и още по-зле за това, че не може въобще да спи. А почна ли да се храни нещичко да? Ами по-малко се храни, боли е стомахът, но поне се храни. Бог иде... И слава Богу, тя като се захрани, ще полека, полека. Безсънието много я измъчва, защото изтощава страшно. И, но просто още неща има да се чистят. Още неща има да се изсвърлят. И тя се моли, започна много силно се моли. И така. Ще продължиме да се молиме, да вярва, че Господ това иска, не искам смъртта на грешна. В вярата, защото тя очакваше, че нещата бързо ще стана и аз си говоря, че не може Бог я чака 12 години и сега трябва търпение, смирение и освещение. Има една книга от Дечко Свилено, професор, доктор Дечко Свиленов, и той казва, много хора искат изцерение от Бога. Обаче, много често той като доктор говори. Изцерението не става веднага. Когато изцерението стане веднага, това е чудо. Това е чудо. Бог е извършил чудо на изцерение. Но когато изцерението става постепенно, той вижда човека как се кае и какво става с него. Нали, имаше един руснак, дяда Николай. Дяда Николай казва, 50 години съм сипал отрова в това тяло, което е храм на Святия Дух. Отрова съм сипал в храма на Святия Дух. И сега искам доктора с едно хапче да очисти храма. Ами няма да го очисти. Не може с едно хапче да го чисти. Цел живот съм сипал отрова. Цигари, алкохол, водка, цигари, алкохол и сега какво става? Ми трябва да мине малко време да се очисти тялото. И то се очиства. Лека по лека се възстановява и се очиства. Не може отведнъж да се възстановява. Но когато Бог реши да направи чудо, може. За него може да го очисти за един миг. Но това е чудо, което Бог върши чудеса. Дали, ние сме свидетели на такива изцерения за един миг. И от тумор, и от раци, аз съм свидетел, на Бога съм свидетел, Пламен знае, Панчо я познава, Павлина Барковска, за един миг тумор в главата, разсейки по всички вътрешни органи, цялата жълта, тук очите и жълти, не бялото, е жълто. Всичко изчезна. Това е чудо на изцерение. Отива, правят и изследвания, лаборантката пита, вашите изследвания бяха много лоши, сега са отлични. Какво става? Кой ви изцери? Бог. Отива при доктор Бобчев, нейния лекар, който оперира. Той гледа изследването. Павлина. Твоите изследвания бяха много лоши, сега са отлични. Кой те цели? Вие, доктор Бобчев. Вие.
И той казал, аз? Прибира се вкъща и болестта се връща. Прекрачва прага и болките се върши. Аз? Аз те изцелил. Той не вярва доктора, че той е изцелил. Той знае какво е гледал и какво е сега. Сигнал какво е. Защо бе, сестро? Защо се оплаши бе? Еми, защото, нали, той може да каже, да ни уволнат от работа. Абе, Бог те връща от гробищата, ти говориш за работа. Бог те върна от гробищата ти сега за работа, мислиш. И той, дето те връща от смърт в живот, той ще промисли и за работа. Ако ти изгонят от тази работа, той ще намери по-хуба. Той ще намери по-хуба. Защо? Ами, защото ни е страх и срам. А Исус какво казва? Който се засрами или се оплаши да изповяда името ми пред човеците, и аз ще се засрама да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. И той се засрама. И тогава ние се чудиме защо става така. Много обичаме да критикуваме ромите. Тук може да има някой сестра. Ана идва от ромите. Обаче аз съм ги виждал какво правят те в болницата, когато някой е изцелен. Цялата болница. Слава на Бога, Бог ме изцели! Българите си свият. Да не кажа, да не чуе доктора, да не чуе сестрата, че Бог го изцели. Защо? Защо? Защото ни е малка вярата. Законът биде преднесен, за да се умножи престъплението. Дето пък се умножава грехът, благодата се яви голямо изобилие. Тоест не може там, където има много грехове, да няма достатъчно благодат. Ето Йонка казва, че много е съгрешила пред Бога и затова няма изцеление. Бог ще даде по-голяма благодат. При Диляна също ще даде по-голяма благодат. Ще даде по-голяма благодат, за да може тия хора да бъдат изцелени, ако уповават на Бога. И ако не си правят някакви други сметки, да ме изцели Господ, па после аз и знам как да си живея. Няма да стане. Няма да стане тогава. Така няма да стане. Като те изцели Господ, ще иска да живееш както трябва. А за да бъде човек щастлив, няма да намери щастие, ако не е в мир с Бога. Не може човек, който няма мир, да бъде щастлив. Не може. Не е щастлив. Той лъже другите, че е много щастлив. Аз имам това, аз имам онова, аз имам така кола, имам такъв апартамент, имам еди, какво си пари, има, ама не си щастлив. Затова прочетете в Мир с Бога, от Били Грейм книгата Мир с Бога и ще видите, той е обиколил там хора и търси човек, който да е щастлив. И отива световно известна певица. Не е щастлива, казва, след всеки концерт рева в нощно време и нема мир и нема спокойствие. Отива при богатаж, аристократ, щастлив ли си? Аз мога всичко, което пожелая да го имам, но нямам мир и нямам щастие в живота. Не можах да намеря щастие. При един милиардер, щастлив ли си? Цял живот броя пари и си мисли, че парите ще ми донесат радост, сигурност и щастие. Нищо не ми донесе. Само ядове и разправи. Само разправи. Е сега, като го говоря това, някои бедняци ще ми кажат, о, нека дай ми ти някой друг милиард, па да видиш дали няма да бъдеш щастлив. Няма да бъдеш щастлив. Веднага ще те наобиколят като чакали около тебе такива, които ще те ласкаят, за да им дадеш някой лев, па ще те заплетат в разни интриги, може да си загубиш и живота. Както голяма част от богатащите българи си загубиха живота. Нали, да говорим за бай Миле. Милчо Бонев казва, имам 10 милиона, имам 10 души бодигардове, никой не може да ме докосне. И много скоро след тая декларация ликвидираха и гардовете му, и него го ликвидираха. И къде е Милчо Бонев? Сега къде е важно?
Защото всички ще затворим очи. Ама сега, бай миле, как ги спечели тия 10 милиона? С честен труд. В завода ли там, в Кремиковци или в мината, работи и спечели 10 милиона. Така че не дейте да мислите, че вие ако имате някакво наследство, имате 1000 евро или 2000 долара и си мислите вече или 10 или айде 100 000 долара, викате аз съм богаташ, леле, и аз съм като бай миле. Не си като бай миле. Ние говорим и за тия богаташи, които това им е живота и са правили много големи компромиси в живота си, за да могат, нали, да ги спечелят. Не казвам, че трябва да бъдем просици, да бъдем гладни, да бъдем бедни сиромаси, нали? Обаче така до това дередже ни докара комунизма. Нека да си го кажем, нека да чуят комунистите. Защо докарахте народа до това дередже? Защото му вземахте средствата на производство. Вземахте му средствата на производство на селени. Вземахте моралото. Аз съм свидетел, събраха всички коне в Долно Камарци, закараха ги през зимата на полето и ги разстреляха. Защо? За да нема селяни на скво да се изоре нивата. За да нема, за да няма, и като му кажат, на ТКС-то има работа 50 стотинки и той да отиде за 50 стотинки да работи. Защото поне ще има за хлеб и за киселото млеко. Нали ще има за хляб. Това направиха комунистите в България. Унищожиха средствата за производство. Ние ще направим, България ще стане рай. Рай ли е? От влизането на България в Европейския съюз до днес, България е на последното место по жизнен стандарт. Последното. Винаги е била тия 20 и колко години на последно место. Това е благодарение на комунизъм. Защото нашите комунисти беха много, много велики. Питаме това свещеника, бехме в Румънската църква. Как се казваше? Луцо или нещо такова има. Абе, защо във вас въведоха вероучение, па нас не може? Защото, вика, нашите комунисти не беха като вашите. Нашите комунисти си беха комунисти, но се обичаха и народа. А вашите беха готови да продадат българския народ. Това беха вашите. И затова и сега те са на власт същите. Синовете им са на власт. Нема да ви дадат вероучение. Няма, защото вероучението ги изобличава, че са престъпници. Изобличава ги, че са престъпници. Това е истината. И за да има мир, и за да има благословение, помирете се с Бога. Помирете се, господа комунисти. Господ ви чака. Вашите деди са били благочестиви хора, сигурно, били са християни. Били са такива, но вие сте се облекли от тая лъжа, че ще има братство, равенство и свобода, а то го няма. Никъде го няма в природа. Нема такова нещо. Това е измама, това е масонска лъжа. Тя пише в техните протоколи. Сега ще пуснем на народите една лъжа да ги излъжаме и те ще се изтрепат. Ще се изтрепат как? Ами ще им кажем да се борят за братство, равенство и свобода. И народите продължават да се борят. Те ги. Ислямска държава се бори за братство, равенство и свобода. И кой е това? Какво е това? Добре, че Путин беза там. Казвам, добре, че Путин беза да ги махне. Путин ще ги оправи ли? Не знам. Абе, не знам, аз съм го сънувал, Путин, че аз съм някакъв началник на склад. И в този склад има разни материали. И той идва при мен и вика, бе, трябва ми вика една кофа за буклук. Викам, за какво ти е кофа за буклук? Викам, показах му едни кофи, викам, е, тук една, гледай тая кофа. Тя е такава, така кръгла, а тук права. И така се отваря нагоре. Викам, харесва ли? А, добре, ще я взема, викам.
Да не биде прави ковата за Боклук, таа мислямската држава. Не знам за кво му е таа кова. Но това е положението. Няма мир. Няма мир за нечистивите. Това е истина. Добре. Така. Та, като греха царува, причинявайки смърт, тъй благодата да се възцари с правда за живот вечен чрез Исуса Христа. Грехът царува, причинявайки смърт, благодата, живот вечен в Христа Исуса. И да грешим ли, да дойде по-голяма благодат? Да не бъде. Съвсем не. Да не бъде. Макар че, ако бъдеме заплетени в някакви грехове, Господ е готов да ни даде достатъчно благодат, да ни измъкне от това състояние. Да ни измъкне от това състояние. Да не грешим. Защото проблема е в греха е в това. Много хора казват, ето апостол Павел казва, където се умножи греха, там се умножи благодата и така, че няма проблем. Проблем има. Има последствия от греха. Това, което много хора не си дават сметка. Рано или късно, греховете, които ние сме извършили, ще трябва да платим някаква мъничка цена за тях. Бог е платил, Исус е платил. Но има последствия, както дядо Николай Руснака казва. Цял живот, 50 години съм сипал отрова в това тяло, в това Божи храм. Е, сега има последствия. Има последствия. Отровата, водката, алкохола унищожават черния дроб, унищожават други органи. Досипа здравето на хора. И какво да правим, за да сме здрави? Пази се от греха. Бягай, Лоте, за живота си. Пази се от греха, за да ти бъде добре. Какво да направим да доживееме до дълбока старост? Почитай баща си и майка си. Има условия. Ама той баща ми е комунист. Абе, какъв ще да е? Той е... Какъв ще да е баща ти е баща, бе? Баща ти е баща. Какъв ще да е? Почитай го. Почитай майка ти. Ама тя не вярва. Вярва, не вярва, почитай майка ти, Бог държи на това слово. Ако хулиш баща си и майка си, няма да живееш дълго на земя. Няма да стане сега. Я се молим за Мартин на фичето. И той пищи сега. Има проблеми, ще имаш проблем. Не можеш да хулиш баща си и майка си, нали, баща му е дякон в Пептистката църква. Дядо му беше пастир и така, няма значение това. Дали баща ти е пастир или патриарх или президент, няма никакво значение. Хулиш ли баща ти и майка ти, бой. Очаквате бой. Очаквате наказание. Ама тя не разбира. Ама разбира, не разбира, трябва да се погориш на майка ти. Трябва да се погориш на баща. Знаете, тук имаш един случай. Една жена се оплака от един куп болести, цена тук на първи ред и вика. Има ли човек, когото да мразиш? Да. Кого? Майка ви. Ма как ще мразиш майка ти? Ето я вика там отзад на четвъртия ред. А защо я мразиш? Ами защото вика, тя е православна. Ето тук го изговори тая. И какво като е православна? Аз съм евангелистка. Е добре, тя, майка ти здрава ли? И здрава. А ти, тето си много голема евангелистка. Каква евангелистка си? Дали си написала Евангелие? Си евангелист. Тя е православна, а тя здрава, а тя е болна. Нали? Нема да стане. Нема да стане. Почитай баща си и майка си. Тук обаче искам да ви кажа нещо, което да ме чуят тия майки, които са... Те са майки. Нали? Съжалявам. Трябва да го кажа това нещо за... Това за мен се отнася и за сестра ми. Нали, баща ми се ожени за втора жена, която нямаше деца. И тя отишла при някаква врачка да я пита, ще има ли деца.
И тя казала, какви бе деца, бе, ти имаш две деца, какви деца искаш? Ма аз не съм ги родила. И какво като не си ги родил? Те са твои деца. И за съжаление, врачката е била права. Когато една жена се ожени за един мъж, те стават едно. Всичко негово е нейно. И всичко нейно е негово. И когато една жена, която има дете, отиде и се ожени за един мъж, това дете е и негово вече. То е негово, край. И децата ги дава Бог, за да хората да ги отгледат и да ги възпитат. И трябва да ги обичат тия, нали, тия приказки за мащехи, за не знам какви. Трябва да ги няма вече в този християнски културен свят. Да ги няма вече. Но егоизъма си чувърка сърцето на човека. Моето. Моето, да бъде моето ми. То е твое. Един мой приятел, Иван Аршинко, нямаха деца и си жена му се разболя от рак. И като е била в раковата болница, сънува, че Исус идва при нея и казва: няма да умреш, ще те изцеля. Но искам е това ангелче да го възпиташ и да го отгледаш. Излизат от болницата, живееха на самата река, на сухата река там, в една къща. Излизаме, вика, кутията, вадиме телеграма. Елате в Златица да си вземете детето. Жената оздравя. Искам да ми отгледаш това ангелче. Да ми отгледаш това дете. Аз ти го давам да го отгледаш. И гледай на него като на собствено. Като на собствено. И други, ако има като на собствено. Защото Бог ти го е дал. Да го обичаш, да го гледаш, да се грижиш за него. Верно, че тия деца са проблемни. 90%. Но пък Господ знае, че във вас има сила, нали, да преодолеете тия проблеми и те да станат едни истински граждани на републиката. Тук посещаваш един младеж нашето събрание и един ден ме покани да отидеме неговите родители откриват някакъв ресторант. Нали? И като отидахме там в ресторанта, той стана и казва: това са моите биологически родители. Те са ме родили. А това са моите родители, които ме отгледаха. И намерих ги и сега ги събрах. Аз съм връзката между тях и искам да се прегърнат и да се обичат. И да се обичат. Нали, там имаше трапеза, открива се, и аз да се помоля и за едните, и за другите. Разбирате ли, с каква радост се радва и на едните, радва се и на другите. А какво става, когато се разкрият такива неща? Наранен, сърдит, защо са го изоставили? Еми, такива са били обстоятелства, така се е случило. Но тия, които са го вземали, да го гледат и да го обичат, както все едно, че вие сте го родили. Все едно, просто Господ ви го е подарил на другите хора по този начин, а на вас го е подарил по този начин и по другия начин. Обичайте ги и те ще усестат вашата любов. Обичайте ги. Но, пак ви казвам, ако ме слушат евреи, защото ще ми чуе Исак там в Кюстендил, той ми слуша. Отречи се Исак от думите на първосвещеника. Отречи се от тия думи, кръвта му да бъде върху нас и върху потомството ни. Отричам се от тия думи. Отричам се. Кръвта му да бъде за прошка на греховете ни и беззаконията ни. Тогава Господ ще ви помилва. Скъпи приятели евреи, така сега ние ще се молиме.
Ако има въпроси към прочетеното, може да питате, питайте, задавайте въпроси, не се притеснявайте. Ето брат Димитър го няма, 4 часа, бързо ще стане, тук има едно писмо. Скъпи брати и сестри, призовавам ви да се молиме Божията милост да достигне инвалидите, бездомните, хората в крайна бедност и въобще всички отхвърлени от обществото, не по своя вина. През седмицата по край работата си бях припряг свидетел на озащаващи примери на несправедливо спрямо такива хора. Нормално ли е за вас, момче на възраст, около 25 години с три висше образование да бъде наето фиктивно, временно от фирма за 300 лева за спечелването на обществена поръчка и след това евентуално свободно момчето се придвижва с инвалидна количка, аутисте и майка му може да загуби правата си на личен асистент, ако той бъде уволнен. Двамата се борят сами за оцеляване. За съжаление, този случай не е единствен и много подобни в страната. Самият аз съм също си увреждане и знам какво е работодателите сигурно. Гонещи единствено гнуста печалба. Да бягат като дявол от тъмян от теб, щом разберат, че имаш такова. Затова нека се помолиме Бог да помогне на тези хора да успеят да си намерят работа и да не бъдат изолирани и подминавани с презрение от обществото. Призовавам ви да се помолиме за всички деца с вродени или придобити тежки заболявания, като синдром на Даун, церебрална пареза, мускулна дистрофия и така нататък. Нека Бог се смили над всички онкоболни деца и по своята благост, милост и воля да ги цери и развърже от наследствените обременености и родовите проклятия, заради които може да страдат. Нека Бог да даде препитание и послон на бездомните и бедните и милост на всички онези, които не виждаме или не искаме да ги видим. Ваш брат в Господа. Амин. Ще се молиме, но няма да стане, брат. Ние се молим, Боже, и цари всички болни. Няма да стане. Защо? Бог е казал защо. Защото от тия, които повярват, ще бъдат цари. Който не вярват, няма да стане. Един инвалид го срещам на халите и почна да му говоря за Бога. Бог ли? Почна да псува. Е, как ще го и цари? Как ще го и цари? Той е, ето, псува Бог. Инвалид. Тие, които повярват, Бог ще ги приеме. А за другите, държавата е задължена да отделя средства, за да се грижи за тия своите болни. Но, колко каза? Димчо, отиде ли си? Къде си, Димчо? Тишо. Съобщили се с нощи, че около 27-28% от младежите имат психични отклонения. Неква лекарка го е съобщи. Имат психични отклонения. Защо е така? Защо? Защото се занимават с окултизъм. Защото искат да бъдат слуги на сатаната. Нема, Бог им е дал свободна воля. Пълна психиатрите,
Защото нашите управници не искат да въведат вероучение. Не искат. Това е една от причините, че не искат. Ние бехме с брат Лазар в 4-то училище в Дружба, в 20-то училище тук до НДК-то има вероучение. Обаче там родителите са поискали да има децата им да учат вероучение. И директора се е съгласил. И ние бехме там цял клас, всички деца там на 8 или 10 години учат вероучение. Питаме родителите. След като започнаха да учат вероучение, по-лоши ли станаха децата ми? Не, по-добри станаха. Децата ми са по-добри. Питаме учителите в 4-то училище в Дружба. Идват родителите и казват, абе откакто почнаха да учат вероучение, абе децата ни почнаха да ни изобличават. Вика, бе мамо, не се отговаря така на татко, бе. Ти какво му се перчиш на татко? Абе тате, ти обичаш ли мама, бе? Защо се караш с нея? Ти обичаш ли? Абе нещо стана с тия деца. И там една от учителките казва, душичките им се променят. Това са думи на една учител. Ние виждаме тия деца, които учат вероучение, после в клас, душичките им са други. Променили са. Не могат да го разберат нашите управници. И няма да го разберат. Защо? Защото са антихристи. Духа на антихристите, на антихриста е в те. Ще дойдат още по-големи злини върху страната ни. Ще има и наводнение, ще има и земетресение, ще има и катастрофи. Ще има, защото не искат да проумеят. Защо? Защото са глухи за истината. Глухи за истината. Това е истина. Един вярваш има Мартин Димитров в Народното събрание и той каза нещо и те му се присмяха. Мартин, чо, това не е така. А как е? Глухи за истината и че идват шамари и шамари, дано да се опомнят сега, да видят. Но пак благодариме на Бога, защото ние се молиме, Господи, при идващите катастрофи върху цялата земя, молиме те смъртните случаи да бъдат минимални или да ги няма. При тая страшна верижна катастрофа само трива. Нали сте видели по телевизията? И с помачкани коли, долу под тирвате с мачкали и бадат ги там, ранени, 16 или колко са, но малко са загиналите. Не искаме да стават много. Молиме се въобще да не има такива загинали. Да няма, обаче няма да има, ако повярват. Благодата ще надбие беззаконие. И тогава ще има. Така че, брате, аз те разбирам, ние ще молиме, но такива молитви са обречени. Да се молиме Бог да изцери всички болни. Няма да ги изцери. Няма. На мене са ми казвали, братя, пастири даже. Абе, ти ако имаш дарване и церение, ще идеш сега в болницата и ще кажеш на болните от една стая. Изцерени сте, излизайте. Викам, няма да стане. Защо? Защото са невярващи атеисти и безбожници и Бог няма ни. Който повярва, ще стане, ама който не повярва, няма да стане. Който не повярва, няма как да стане. Няма да стане. Викам, айде влезте вие тогава, като аз не парадирам, че имам някакви дарби. Защото дарбите са на Святия Дух. Благодаря на Бог, който освободи внука ми Самуил от действието на наркотици. Сега той е свободен и търси работа. Моля се Бог да помогне на всички зависими. Моля Бог да определи приятелите на нашите деца и внуци. Амин. И сестра му Йоанна на 18 години, нека Бог да я пази от зачеване и направлява стъпките й. С благодарност в сърцето
Всичката слава е на Бога, сестра Севделина. Така е, Господ да ги пази и да внимават какви приятели, но това зависи от родителите. Родителите, казвам ви, моя баща ми е казвал, покани си приятели, да дойдат, когато бях ученик, там още от първи, осми, девети клас. И аз ги кана и той ми каза, той не е добър човек, това момче не е добро. И това не е добро. Стоян е добър, Богдан е добър, Иван е добър, дружи с тия деца. Другите бягате. И аз знам какво стана с тях. Заминаха се. Един го кръстиха кръчмата, другия беше голям женкар. Разболеха се и измреха. Измреха. Внимавайте с какви деца дружат вашите деца, вярващи деца. С кого дружат? Защото лошото общество разваля добрите нрави. Това е истината. Не го казвам аз, Библията го казва. И ако децата ви отиват в лошо общество, ще се развалят. Ще се развалят и ще се мъчите след това да ги поправите. Нема да може. Нема да може. Брата и сестри, моля ви, подкрепете ме в молитва за моя син Георги, който преживя развод много тежко и сега е объркан. Моля Бог да го привлече, за да бъде чедо на Бога, да го вразумява и направлява стъпките му. Благословено да бъде името на Господ. Благодаря и на моите брати и сестри. Дъщеря ми Диляна, 50 годишна, страда от задух. Бог да я върне в кошарата си и да я цари слава на Бога. Амин. Добре, ще стане, но самата тя трябва да пожелае. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Теодора, която е в болница за изследвания. Бог да се смили и да я цари. Амин. Сестра Теодора, едва миналия път, с една отзад. Димчо и казала би, излез напред да се молим за тебе. Моята е сложна. Моята е много сложна. Но нема сложно. Сложно за Бога. Има ли сложно? Сложно е за тебе. Брати и сестри, Исус умря и за моя син Атанас. Нека се молим за спасение, покаяние и царение на духа, тялото и душата му. Благодаря ти, Исусе, за всичко, което си ни дал ваша сестра. Да се молим и за Атанас, за неговото възстановяване. Може би се е отклонил или може би нещо е болен. Господ да се смири за него. Господи Исусе Христе, милост, милост, милост за децата и младежите на България. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че се докосва до тях, приближаваш ги към себе си и ги прибавяш към спасените. Амин. И страстанки. За покаяние да се молиме на Васил и дъщеря и Кръстина. Васил. И дъщеря Кръстина на сестра Розалия. За Розалия, Васил и Кръстина, нема я Розалия. Песни за 10 октомври. Алилуя, дарен, Господи, помилуй моята молитва. Братя и сестри, подкрепете ме молитва. Бог да благослови съпругът ми, Недялко, на който предстои далечно плаване, да го пази от всякакво зло, да укрепи вярата му и да бъде с него. Да благослови Бог, сина ни Захари, внучето в развитието и здравето му.
да благослови Бог целият ми род и да ги доведе до душевно спасително покаяние, сестра Светлана. Амин. Да се помолиме за Николай, за покаяние, Роси. Покаяние на Емил, брат Георги. Да се помолим за покаяние на моя дом, Маргарита. Да се помолим за покаянието на моя дом и майка, Станислав. Да се помолим за моя дом и род, Александър. Да се помолим за моя съпруг, Георги, Румяна. Подкрепете ме молитва за жилище, Димитринка. За работа на мен и за всички, които искат да работят, брат Георги. Да се помолим за дете, Мария. Господ да докосне отровата на сестра Мария и тя да получи дар, детенце. Ще се молим за сестра Яна, Господ да я изцери на здравка, дъщеря й. Ще се молим за почите. Да, искам само да добавя, да се молим за моята съпруга да изцели очите и на мен, и на всички, които са тук, да четем и да пишем без очила. Ама искам да ти кажа нещо. И тук казах в църквата, че не е верно това, че Путин в Сирия там има войски, атакува, а сега кой излиза, че е верно. Помниш ли какво каза? Днеска не съм казвал такова нещо. Ти не си, ама аз имам така... Казвам, че Путин пощава за една седмица да прави това, което другите полиции да са да правят за две години. Ама каза, не е верно. Нема такова нещо, Путин нема нищо общо с Сирия. Както не е, бе? Ама сега има, ама преди една-две седмици тук говореше, че няма такова нещо, Путин изобщо не се занимава с Сирия и това. Ама не се занимава с тия работи, защото влизаш в... защищаваш нещо, което... Това е истината. Сега не е моя работа аз да се бъркам какво Русия прави с Сирия и така нататък. Но... когато го казаха по телевизията, че Путин праща там войски и такова и самолети и прави база, ти изключи и викаш, не е верно. Това не е верно. Некой каза друг. Друг некой от тук, не знам кой се обади. И Путин и всички останали човеци са човеци, които трябва да се докосне Господ до тех, ако иска да наследат вечен живот. Може да спечела целия свят. И какво като спечели целия свят и за навредиш на душата си? Исус син Сирахо пише там в една книга. Ако живееш 100 години, знаеш ли какво представлява 100 години за вечността? Една капка в океана, в тая Библия. Една капка, а в други преводи една капка в морето. Една капка в океана, това са 100 години. Какво като живееш 100 години? Ако спечели целия, а вечността, къде отиваме във вечността? Затова аз ви разбирам, обаче не взимайте страна, защото като вземе страна, човеците се изметнат после и се окажа, че е лъжен. Ставаме лъжци! Кажи, Маргарита. Само добро е вкратце. По-силно, че не чувам. Само добро е вкратце. Сестра съм на сестра Виолета Плъцка и духовна. Имам проблеми с щитовидната жлеза. И може да се помолим, също съпругът ми... Ще излезнеш напред, да се молим, да се молим за теб. Има проблеми с бъбрици си и диабетик. Да се помолим за покаяние, защото не вярвам. Искам просто... Ще останеш накрая. Нали не бързате? Да. Накрая ще останеш. Другите да се отидат. А ние се молим за теб. Сега, брат Патрико, кажи. За Димитър Коручиев. Да, записал съм в тефтера. Той иска специално, ако има начин специално да сме се помолили за ушите. За това шум в ушите? Да, да. Абе, това е някакъв демон там, някакъв дел. Това е модел.
даже разговаряхме подробно как, какво е устройство на окото, как вътре разни процеси там. Вися, има... Казахме, да. Нали сега бях при сестра ми, професор Иван Панчовски. Чете професор Иван Панчовски. Вика, махни тази книга. Ама как? Той е професор, той е бил преподавател. Богослов. Панчовски. Богослов, да. И господин Панчовски пише в своята книга. Как е възможно тия християни в този 20-ти културен век, 20-ти културен век, да вярват, че има ад? И може той да има такива книги, и те му седат и викам, сестра ми, тая книга, айде, разберете ме, абе, огледайте се. Как е възможно да има ад? А как е възможно да има затвор? А защо има затвор? Кои са там затвора? Праведниците. И като е 21 век сега, има ли пак затвори? Еми има. А защо има? Еми там затворите са за убийци, за престъпници, за такива. Те са затворите. И какво представлява ада? Затвор. Затвор за престъпници. И ако не повярват, и може би има такива, той понеже е писател, кой знае какви книги е натрупал дома, трябва да се направи една чистка, за да може да действа Господ. 7 области, брат Христо. 8 ли са? За брат Димитър Короджиев. А, имаш нещо да му го кажа. Молим ли се, той знае, брата, само че в неделя, миналата неделя, да? Брата има ветропоказател с перка, това е мери посоката на вятъра и силата на вятъра. Да. Се върти насам там. Това го вижда той. А амен, ми се даде нещо, като тия има в Африка, тия пламена, имат такива шамани. Да. Първо виждам само тук опасност, тия разни пера и после... А, качка, индианци. За момент се появи това нещо. Да. Ветропоказател, шаман, това е за него. Да не би да има някакви шамански книги. Мен ми се строя, че има вещи такива, маски и други подобни работи по стени и на други места. Така мисля. Е, може, да. Те децата индиански такива, да, им харесват тия. Не знам точно. Ама какво има вътре в самото съдържание? Да. Дали кого прославя тоя шаман или тоя вожд? Вожда дали прославя слънцето или луната или това, пък това са нали, идолопоклонство. Пише ми брат Димитър от USA. Нещо ги месят, има големи притеснения, да го имаме в молитва. Да се молим за брат Димитър и той миличкия си призна. Като и той е Димитър, и он е Димитър, вика, не е верно. Аз съм ходил в дома на Димитър, свещеник. На стената му, от тая стена имаше един голем портрет на Ленин. Той го е рисувал. Той го е рисувал. И му казвам, портрета на другаря Ленин още ли е там на стената ти? Нема такова нещо. Нема такова нещо. Е, викам, сега ми изкара лъжето. И после, след един месец, по скайпа там ми пише, о, сетих се, да бе, аз бех рисувал един портрет на другаря Ленин. Ма не може свещеник да си държи в къщата другаря Ленин и да иска всичко да му е наред. Ма не може, не става, вие знаете какво представлява. Защото много хора не са и наясно. Ленин има това, го говори, Патриков, как се казваш това полковника, който от КГБ? На 13-ти отдел. Климов. Григорий Климов. Началник на 13-ти отдел на КГБ. Има специална заповед на другаря Ленин. Да се запишат имената на всички свещеници, на всички пастири, особено на баптистите, така е записано. Особено на баптистите, защото в Русия баптистите са по-сил. Всички клисари,
всички такива диригенти на хора. И когато издам заповед, да се унищожат. Да се унищожат. Всички свещеници, клисари, всички това да се ликвидират. И плана е бил да се унищожат на 31-а година. До 3, да, в този план си има и до коя година да се дават сведенията. До 31-а година. Но другар Алин, 24-та година си го прибра Господ и не можа да ги изтрепи. Е сега, и може ли свещеник да го си държи другар Ленин там? Отивам да спа в един пастир в Бургас. Пастир. Пак сутринта ставам, отивам в хола. Ленин, Сталин, Брежнев, Хрущов. Абе, какво си ги наредил тия тук? Той вика, брат Петре, ние трябва да ги знаеме, та да ги критикуваме. Ама смееш ли да ги критикуваш, бе? Какво си ги наредил там? А защо ги е наредил? Като дойдат хората, той е наш човек, нали? Щом тия са тук нареди, какво си? Ще ги четеш ли? Ще ги четеш ли? Така че, нали, не ме разбирайте криво, Бог обича и комунистите искате да се покаят, за да се спасат душите. Който комунист, Исус е спасим, готов е Господ да му помогне, да му подаде ръка и да го спаси. Обаче, който проповядва тия лъжи, няма как да става. Защо? Какво проповядваха другарите? Библията е написана през средните векове, за да заблуждава работническата класа и трудовото селячество. Аз това съм го чел и съм го учил. Религията е опиум за народите. Не сте ли го чули вие? Това е. Религията е опиум за народите. Какъв опиум? Обаче, ако се откаже човек от тия неща, ще го благослови Господ. Сега, понеже се сещам за Пламен, извинявай, Пламене, че публично те питам. Кажи си тук пред цялата църква, рисувал ли си ти другаря Ленин и Сталин? Сега съм го не отдавна, намерих го. А сега си го намерил чак. Сега чак го намерих. Цял година не може да го намериш. Еми затова не ти върви, си го държиш, си го пазиш дома. Като произведение на изкуството, сигурно, нали? Хубаво си го нарисувал. Ама това беше задължение на всеки художник. Всеко предприятие имаше назначен художник, който да ги рисува по плакатите, да вървиме по площадите и да ги носиме новите икони. Унищожиха другите икони и служиха нови икони. Така, казвай, брат. По-миналата година се молихме за мека зима без грипове и Господ благодаря. Слава на Бога! Миналата по-малко се молихме. А сега повече трябва да се моли. А сега ти каза, брат Петре, не, аз не казвам, че ти почвай, брат Петре, към всичко да се молим по-усърдно Господ даде мека зима без болести и грипове. Сега метеоролозите предричат люта зима, защото на много места дървчетата са цъфнали, ябълките са цъфнали. Това означава според тех люта зима. Обаче това е техно верю. Нашето верю е, че Господ може да духне от Сахара да дойде топъл въздух тук и да има топла зима. Ние вярваме, че Бог може да го направи заради сиромашията, заради тия, които брата тук четахме. Бездомни, сакати, инвалиди, самотни, които няма къде да живеят, такива, които им са разрушени жилищата. Но пак повтарам. Ако имате крадени неща в домовете си, ако имате, както казва Митко Количев, го чете откъде е точно, не внасяй никаква мерзост в жилището си, защото това жилище ще бъде разрушено. Никакви мерзости не влагайте, не внасяйте в домовете си. Ако имате крадени предмети, изхвърлете ги, не ви трябват. Не ви трябват. И затова тия порои, които стават, да знаят, че в тия домове има крадени работи. Тия домове са правени от крадени.
пътуваме във влака и нещо заговорихме и аз казвам, абе и Давидов, ден всеки ще си плаща кой е правил. Е как така? Ами викам те така. Имаш ли, викам, голема къща? Имам, вика, цел дворец. И викам, като дойде Господ, ще каже, откъде си ма пари да направиш този дворец? И аз ще кажа, ми Господи, една заран се събудих и гледам дома цел дворец. И се смее. Викам, ти се смееш, ама като дойде вирушката, ще видиш как се смееш тога. Краднал си, викам. И цемент, абе краднал съм, вика, верно. Ей, да ти кажа, краднал съм и то много. Нощно време, вика, с колата отида, вика, некои пази, некои обект там и му кажа, за колко лева ти плащат тука? Днеска колко ти е на 10 лева? Нати 100 лева да си напълна 20, да си взема 20 турби цемент. И он е вика, айде аз ще се разхода на там, ти товари. Това е, това пази обекта, он е товари и влачи. И сега викам, и като друсне сега, какво ще стане? Какво ще стане? Нема да стане, нема да стане. Добър е Господ, нема да стане. Ама ще стане, защото си и краднал. Това е положение. Да, Петре, да? Извинявай, че никъде, аз изследвах недостатъчно добре, но никъде в Библията не пише, че Господ е добър. Пише благ, милостив, жалостив. Обаче никъде. Защото това е мое мнение. Мога да бъркам, но да го кажа. Да някой да може да го поправи. Да ме поправя. Добър е много ограничена дума за Господ. Е, нема това казват македонците. Човек може, ама ние сме ограничени. Македонците казват, добър е Господ. Не мога да го намеря никъде в Библията да пише. Е, Пламен казва, че го има. Пише всяко добро дело от отца на висините. Е, от отца на висините. Всяко добро дело. Не, делото, но не е Бога. Е много милостив и много жалостив е Господ. Това е много, много повече. Е много милостив и много жалостив. Сега, още нещо. Не искам да потвърлям тема за политика тук, но предстоят да избори. Да се молим за управници смели, праведни и милостиви към сиромасите. Амин. Повече. Амин. Дай Боже. И моите седем области, брат Петре, имам такива назрели за защита от насилници и за здраве, но искам да седна после тук да... Добре. Спирам. Сега, понеже повдигна този въпрос, има някои политици, които излизат, нали, демократи или републиканци или тия, как се казват, за реформатори, за реформатори, па за царя, какви биха тия? Царисти, монархисти. Или монархисти, или каквито и да са. Слушвайте се какво говори този кандидат. Слушвайте се какво говори. Излиза кандидат някакъв, говори и те го питат журналистите, вярвате ли в Бога? Той казва, да, аз съм православен атеист. Ще гласувате ли за него? Не. Еми, съобразявайте се. За православен атеист аз няма да гласувам. Или нещо, ами слушайте и внимавайте. Сега, за антихрист. Или каже, аз това, аз мразя религията, аз ако дойда на вас, няма да разреша вероучение и ти гласуваш за него. Ставаш съучастник. Ставаш съучастник. По-добре не гласувай. Ставаш съучастник. Сега, добре. Друг има ли който? Кажи, брат. За Елена, където ходиха там, срещаш на фамилия и сестра. Да, обаче това трябва да и кажеш на нея, понеже тя е имала мъж еврей, нали така? Мъжа е бил еврей. Само на преводачката фамилия. А? Преводачката мъже е еврей. Мъже си е българ. Българ ли? Да. И тя е българка. На преводачката да, мъже е еврей. А мъже е еврей. Да се отреча това, което говоря. Да. Отричам се от клетвата на първосвещеник. Всеки еврей да се отрече, ако иска да не го гони проклятието. Кръвта му да бъде върху главите. Добре, друг има? Кажи, сестра. Аз искам да послава добре.
искам да прославя Бога, защото бях много болна от един вирус и 3 дена поддържах 39,6, спала до 38,6, 3 дена не можех да стана от леглото и много зле бях. Възпали ми се и жлъчката и допълнително, въобще не можех да се мръдна толкова зле, се чувствах, не можех нито да се храна, нито да пия дори вода и пиех по една чаша на вода на ден. Но помолих се на Господ и ми попадна така пред очите една книжка Божието Слово всеки ден. И аз погледнах да видя за снощи, то всъщност снощи стана това нещо, да видя какво е написано за този ден. И точно за този ден пишеше, всеки, който се докосна до неговата река, беше изцелен. И аз се помолих на Господ. И микробите изчезна. Вирус. Господ ми изцели, благодаря на Бога. Слава на Бога. За църква и си свърших работата вкъщи и въобще благодаря на Господ. И искам да представя една нужда за един мой близък, който е в Бирогов, опериран от стеснение на червата и преплитане на червата. И аз трябваше да отида, но се разболях и не можах да отида и пробавих му се няколко пъти по телефона, но не си вдига телефон да се помоля всичко да е наред с него. Казвам, че ще се мова, той човека се разплака, но така и... Как се казва? Петър се казва. Петър, добре. Кажи... Аз искам благодаря на Бога най-напред за всички милости, да се умилява за семейството ми и така нататък. Искам да представя една нужда за една моя съседка. Тя е вярваща, силно вярваща, има някакъв здравословен проблем. И там, че ще ходи тези дни на лекар. И да се помолим всичко да бъде наред след прегледа. Ако има нещо, да бъде всичко премахнато, да. Добре. Друг, който иска да прослави Бога. Роса? И аз искам да благодаря на Бога, че се грижи за нас, но всъщност да се помолим за свекърва ми, жлъчка в камъните, да, очите, не знам, за покаяние. Камъните. Ами, тук имаше билещи за цели те родове за покаяние. Да, и за жлъчка ми. Има ли някой друг, който да прослави Бога? Няма ли? Цецка, кажи. Аз също искам да благодаря на Бога за неговата милост на служба за моя дом. Сега си бях на село. И тук, точно тук имам някакво, то не е бучка, нещо такова много се вижда като бучка, но не е бучка вътрешно. И лекарите ми бяха казали някога да не го пипам, да не ходя нищо да не го правя. И то се стои. Обаче, така за нещо се огледах и видях като се излив, че тук е станало червено като кръв. Също като кръв е станало червено, а то си е изтекло. Но естествено дявола ми лъжи, може да се стане нещо лошо, това нещо, но в същото време, така като размишлявам, не му обърнат никакво внимание и не се оплаших въобще, като го видях това, което става, и слава на Бога, че го няма вече това червено, никакво благодаря на Бога. Сега, ако може да се помолим на снаха ми за нейния баща в Пиардов, е във болница, в това много тежко състояние, получила Исус. Той, понеже аз като съм разговарял преди с него, той ми е казал, че вярва. Снаха ми казва, той пръв е повярвал от нас, но ми е казал така. Аз не мога да изпълнявам, което те не карат, нали? Съботата да изпълнявам. Ема те да... Те го товарат с разни работи там, които... Но нека да се помолим да спаси пашата му и хем гранжа. Има много разведно. Вчера сутрин ми каза, че той лекарите са казали, той чудесно е това, че малко се грижи за сватовете, да повярва да спасат душите им, ще се молим. Така трябва да правим всички християни. Сватове, с
молитва и така нататък, да могат да повярват да спасат душите им. Това е по-важно от всичко. Да. Кажи, брат Христо. Пропуснах да благодаря на Бога. Ти каза за дредни неща, обаче те са едри за мен, защото много често губим ключове. И аз ги слагам уши на място, където ще отида на седалката на колата, там, където си сменям обувките. И 3 часа не ти търсил посред нощ. Фенера ми изчезна светлината. И се моля, пошла свали шапката, то росеше такова, да моля се моля. И накрая, оп, погледа, те просто от обуката как паднали за това место, ако не би Господ не беше ми насочил очите, ще ги търся един ден. Благодаря на Бога. И слава на Бога. Много често, когато има такива проблеми, спрете, не можеш да намериш нещо, спирай, помоли се и ще видиш колко лесно ще го намериш. Ама имаше причини, брат Петри, Господ да ги показа. Сигурно имало причини. И най-древните работи трябва да благодарим. Сестра Елена. Аз искам да благодаря на Бога, понеже като се моля Господ да ми показва какво е още за очистване в къщи. И по един много чуден начин, просто това беше Божие дело, не е мое дело, защото аз изобщо съм забравила как ти казваш, не които са членували в партията, в комунистическата, аз мисля това член. Обаче намерих от 14 годишна, къде съм била член на как беше комсомол. Ей, има ли някой по-възрастен да не е бил член? Важното е да се отречеш, ако си се клела, защото партийните членове се кълнат. Те се кълнат да служат на партията. И ако не се отрече, тая клетва ще го гони до дупка, дето вика народ. Ако не се отрече, той се е клел да служи на еди кой си. А пък тия да не говорим сега за масоните, те пък имат друга клетва. Те се отричат от Господ Исус Христос. И сега ние се молим за един масон там в Кюстендил, няма да стане. Той се отрека от Господ Исус Христос. Вие ти няма да ми кажеш, ама аз ти казвам, ако не се отречеш от тая клетва, отиваш в пада. И сега тъщата му се обади с нощи по телефона, по цели нощи е пиян. Денонощно е пиян. Ама това няма да го успокои. Той си мисли, като се напие, се успокои. Няма да се успокои. Той се отрекал. Защо се отрекал? Защото трябвало да го правят кмет на Кюстендил и той трябвало да се отрече от Господ и тогава стане кмет. Вие разбирате ли какво става с тези избори? Добре, друг, сестрата, дига се. Аз първо благодаря на Бога за сина ми, за Румен. За други ден, на 15-ти има рожден ден. Да, той чете Библията, но и да я разбира. Да му отвори ума Господ да разбира писанията. Добре, добре, сестро. Кажи, Руса. Събрах Господ да ми прости, че много често, когато Бог направи нещо добро за нас, ние често пъти се забравим. Може би за момента, но сега се сети. Вчера бях поговорила там с една сестра да ходя да я заведа до Бог, да я върна. Обаче аз имам някои неща и малко така, викам, ще дойда, малко така съм безпокоен, че от моята работа ще остане, трябваше и аз имам определен час. Но когато после осъзнах, Бог ми даде да разбера, че когато ние наистина от сърце отиваме да свършим нещо за някого, Бог така подрежда нещата, че даже ще имаме време за нашата работа още. И по-добре е да не казваме, нямам време, защото лъжим. Благодаря Бога, да, че винаги намира време. Някой друг иска ли да прослави Бога? Да, но... Айде, казвам. Не е нужда, може и нужда. Значи, искам Бог да промисли за добро изцеление на зъбите ми, че ми мръзна да ходят на зъболекар. Бог да ми ги изцели. Зъбите? Да, и за това, и за напори, слуха, и за очи, и за дъщеричката ми подходяща раса, и за съпруг подходящ. Ма защо тихичко ми го казваш? Аз сега ще го кажа на целата. Дъщеричката и да си намери подходящ съпруг. Е какво? Ми правилно, така трябва да се молиме. А не да налети на някой пияница и после да има
Кажи. За Николай. Много е сериозно. Николай, работата е много сериозна. Да. С много любов трябва да се отнасяш към Николай. Не отнасям. Отнасяш се, знам. И си, ти си го обичаш като твой син. Добре. Слава. Кристиан. На майка ми се стави да излюбите ти да знаеш, че в Пловдив, в болницата, ще бъдат някакъв течо от друговете. На кой? Не, е Любка. Любка. Ето подихме. Да. Добре. И Кристиан чудето ни е да има температура. Еми нема сега. Има проблем. Защо не яде? Не мога да кажа. Обаче трябва послушание. Послушание. Емануела послушна ли е на Пламен и на Нева? Винаги ли е послушна? Оттам идват проблемите, разберете го. Ма ще го кажеш в очите. Дъще, проблемът е оттам, че не ме слушаш. Аз съм ти баща, ти повече знаеш. Нали? Тя повече знае, защото е свичо образ. И ти си свичо образ. Как ти казва, че не слушаш, като тя не иска да чуе? Тя въобще не иска да те чуе. Край. Тя е с две висше образование. Ама и три висше образование да има. Това е лъжа, бе. Тия образования са лъжа, бе. Баща си и майка си не казват, слушай, аз съм се замислил по този въпрос. Значи може да не ги слушат, ама да ги почиташ. А, да не ги слушаш. Смисъл, че тя има повече знания, обаче трябва да почита баща си заради това, че почита. Кажи, Гинка. Да, Танас се молим, има проблеми и за Димитър също. Господ да го завнукай. Има ли друг някой? За Кирил. Бог да го благослови. Други. За Петя. Проблема и с Петя е сериозен. Дали ти го казал не път, ама да го чуе цялото събрание, защото бехме малко. Петя си е все така упорита. Изобщо не иска да приеме Бога, иска да си живее по нейните си разбирания, казва. Ти си живей по вашите си разбирания, но няма на сила и тя да живея по тях. Тя ще живее същото, както е живота си. Да, аз ще живея. Тя ще прави, каквото си иска. Тя си прави, каквото си иска и е казала една дума на майка си и след 3 минути е припаднала. Нали така беше? Точно така. 3 минути след като е изговорила тая дума, нарече майка си е припаднала. Но това не е играчка. Вие си играете Бога, го имате нещо е така, като... Но това е Бог. Не може да хулиш баща и майка. Не може. Хулиш ли ги, шамарите идват веднага. И ще се бориш с Бога, нали ще му надвиеш на него. Кажи, сестра. Искам пак да ви насръча, въпреки че миналия път, нали аз го казах. Никога не съм вярвала, че моята дъщеря ще стана свидетел сама да си къса плакатите с черпите. Бях се примирила, че тя може да се обърне, аз като си отида, защото началото не се примирявах и плачех много. И тая дата, 26 септември, за мен е паметна. Тя се казваше, живота си е мой. Говорих ми, даже не даваше нищо да й се каже. Забраняваше едно изречение да й се каже. Но ето, нали, всички тия молитви, които сме принасяли толкова, аз просто вече в последно време казах, Господи, вече нямам сили, наистина нямам сили. И ето, Бог я притисна, верно, че не по добрия начин за нея, защото трябваше да се разболее, толкова зле да стане, да не можеш една лъжичка да хапне, не може. И сега в момента и не може и да спи, аз искам пак нали, да се молим. Сега специално за добре, сами, добре, ще се молим. Защото страшни кошмари, дявол е такова със страшни кошмари, вика демони на сън нещо, чува някакви гласове или е страхотен. Но въпрос е, че тя вече осъзнава и че е в процес, нали, на изчини. Сега разбира, че не мога да се пазари с Бога, живота си е мой, си живея как си. Искам също и да прославя Бога, защото при нас така се случи многократно,
сме забравили да си заключваме вече едно време дома и Бог ни е пазил. Един път даже се случи, майка ми беше оставила ключовете на апартамент отвънка. Той отвори ключовете си седа и часове така са си седяли и Бог ни е запазил дома. Нали, никой не ги вземе да не окарва. И също винаги, когато съм си загубила нещо, моля се на Бог, веднага ми го открива. Просто веднага. Нещо като няма и трябва да се веднага. Така. Така, и аз вярвам ти, защото и при мен е така. Забрава ли някъде съм го замотал и точно отивам при него. Така ме завърти, че да отида при него. И за такива неща благодарим и на Бога, защото ни помага във всеки дневни. И това е величието на Бога и любовта на Бога към нас, човеците, че когато и да го потърсим, в което и да е време, казва там, мисля, че Еклесиасти казваше, или Исус син Сирахош. Това е предимството на вярващия, че когато и да го потърсиш, той е готов да ти помогне и ти помага. И от опит знаем, че ни помага. И може да стане всеки един от вас да свидетелства как нещо е загубил, намерил го е, търсил е, помагал ни е много, много, много случаи. И той иска да не се мотаме, когато нещо не може да го намериме, а да спрем и да кажа, Господи, отвори ми очите. И той ще отвори очите и ще видиш защо е така. И ще видиш защо е така. А Иско, какво искаше да ни прочетеш ти? Нещо дигаше ръка преди малко. Забрави ли? Не искаш. Добре, добре. Ай. Некой друг? Друг има ли да прослави Бога? Не. Добре. Ами да се изправим тога. За всичко. За да ме се будите. Господи, благодарим и ти за този следобед, че ни събра на молитвено събрание. Ние се събираме тук за нуждите на твоя народ. Тия имена, които аз прочетах, дадени от моите брати и сестри, ти ги знаеш преди да бъдат написани. Ние те молиме, които са за изцерение, да бъдат изцерени. Но повечето от братята и сестрите пишат да бъдат привлечени, доведени до спасително покаяние и прибавени към спасяващите се. И затова те молим за всички наши роднини. На всеки един от нас. Привлечи нашите роднини към себе си. Прибави ги към спасяващите се, Господи. Прибави ги към спасяващите, за да бъдем, Господи, заедно с тях и да живеем с тая надежда, че през вечността ще бъдем заедно с тях при Тебе, Господи. И особено те молим за ония, които са се отклонили, които са отишли в наркотиците, в цигарите, алкохола, в разврата. Господи, върни ги да се погнусат от тия неща и да се обърнат към Теб. Освободи ги от тия гнусни демони и бесове. Молим те, Господи, за тия душички, които беха предложени. Молим те за Диляна, която е в тежко състояние. Ето и тя казвала на майка си, живота е мой, ще си го живея както си искам. И ние знаем много други младежи и сестри и братя, които казват същите приказки в този момент. И не си дава сметка къде отиват. Затова те молим и такива синове и дъщери и внуци, обърни ги към себе си. Говори им, Господи, на сън, в нощно видение, всички дарби са Твои. Душе святи, употребявай дарбите. Молим те за изобличение, за поправление, за наставление. Молим те сега за всички присъстващи на това място. Вярваме, че си тук с Твоя дух и те молим мини от глава на глава и от сърце на сърце. Обещал си ни, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар. И затова те молим и излей духа си върху нас. Алилуя! Излей духа си върху нас, Господи! И ела между нас, Душе святи, със силата на изцерението в Исус Христовото име те молим.
и изцелявай. Защото и дарбите на изцеление, и дарбите на чудеса са Твои. И те молиме да извършиш Ти изцеление в това събрание. Молиме Ти за ония, които ги болят колената. Докосни се до колената им. Ето ние сме свидетели за брат Минко от Троян. На това събрание Ти се докосна до колената му и той е здрав. Сега те молиме за сестра Розали и сестра Цветанка, докосни се до колената. Изцери краката им. Молиме Те, Господи, молиме Ти, Души Святи, изцерявай очите на брат Димитър. Изцери очите му. Помилвай го, благослови го, изцери го. Изцерявай уши, премахни шума в главата на Димитър Короджиев. Господи, помилвай го, ако има в дома му някакви такива шамански книги или вождове, които проповядват други учения, други религии, помогни на жена му, на сина му да ги свърлят от дома им. Господи, помилвай го, за да бъде разбързан и освободен. Да спре шума в ушите му. Молиме Те, Господи, за сестра Здравка, и цари слуха и ушите, и цари гръбнака. Молиме Те за тия три сестри, които изповядаха, че имат изкривяване на гръбнака. Ти ги знаеш, Господи, няма да споменавам имената им, но аз те моля Ти да се докоснеш до гръбнака им и да го изправиш. И това да бъде едно чудо на изцерение. Господи, цари гръбнача им столче. Помилвай ги и благослови ги. Молиме Ти за тия, които са болни от диабет. Господи, смили се за тях. И смамри тоя демон на диабет да напусне телата им. Молиме Ти за тия сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Господи, моля Те, премахни това образование и този дявол, който се залепва за щитовидните жлези на сестрите и нарушава хормонния баланс, да напусне телата им и Святия Дух да ги възстанови и цари, за да бъдат съвършено здрави. Милост, Господи, за тия, които имат проблеми с сърцата, изцери сърцата им. Изцерявай черни и бели дробове, изцерявай жлъчки, премахвай гастрити, колити и язви. Изцерявай кости и стави. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай психични, душевни отклонения. Господи, помилвай децата на България. Молиме Те за тия, които са в утеснение. Молиме Те за тия, които са без квартири. Тия, които са без работа, без средства за съществуване. Молиме Те, Господи, помогни на тия управници, на града ни, в който живеем и на държавата, в която живеем, да промислят за тия нещастни хора и да получат помощи, така че да прекарат зимата по-спокойно. Господи, ние отново Те молиме за по-мека зима в България. Метеоролозите прогнозират люта зима, но ние Те молиме тази люта зима да бъде на Северния полюс, а не в България. България ни дай мека зима, така че и сиромасите да преживеят с по-малко средства, с по-малко отопление. Господи, може би фирмите, които доставят отоплението и осветлението, се молят да има люта зима, но ние Те молиме да чуеш сиромасите и да се погрежиш за сиромасите и да ни дадеш, Господи, тая зима да бъде също така достатъчно мека и спокойна. Господи, опази страната ни от природни бедствия. Също така опази ни от катастрофални земетресения и наводнения. Молиме Ти за Твоите чеда и Твоя народ, Господи, всеки, който изповяда името Христово преди ангелите си, да го пазят, да му бъдат предна, задна и странична стража
И ти, души святи, бъди страшно умовете и сърцата на твоя народ. Слава да бъде на името ти. Благодарим те, Господи, за здравето, за водата, за храната, за облеклото, за топлината, за жилищата, които имаме, за този молитвен дом ти благодариме, Господи. Славиме ти и те величаваме, Господи, ръководи ни и пази ни. Молиме те, Боже, всеки, който е прекрачил прага на този дом, да си излезне освободен от проблемите, от грижите, освободен, Господи, от нещата, които го притесняват. Молиме ти за съвършено освобождение и царение на брат Панталей. И цари го съвършено, и цари брат Пламен, и цари Панчо, и цари брат Христо, и цари брат Иван. Молиме ти за всички твои люди, и цари, Господи, Зоя, Соня, моля те, Господи, за Кристина, за малкия Кристиан, да започне да се храни. Отново и отново те молиме за Диляна, възстанови храненето и възстанови съня и, Господи. Подари мирен и здравословен сън, да спи спокойно от тази вечер и ако има още неща, от които трябва да се откаже, да се откаже доброволно, съвършено, със съзнанието, че застава на твоята страна, да не бъде отричането и отпърлянето и от тия нечестиви книги и списания формално, а да бъде от сърце и ти ще промислиш и ще я възстановиш. Молиме ти за сестра Йонка, Господи, откри се, че нейните проблеми не са по-големи от твоята сила, от твоето величие и за тебе е толкова лесно да кажеш една дума и тя ще бъде развързана и освободена. Благослови и Роси, благослови, Господи, и всички твои люди, които имат проблеми. Благослови, молиме те, Лили и внучката и Славяна, помилвай ги, пази ги да не летат наляво и надясно. Молиме ти също така за Ивана и цари, помилвай я. Молиме ти за Петя да дойде до съзнание и разбиране, че тя трябва да има страх от Бога и да почита майка си. И да почита баща си. Молиме ти за сестра Цветанка, за коляното й, ти си мощен и силен да изцериш всяка болка и всяко страдание. Молиме те за сестра Здравка, която е в Италия, промисли за синовете й, промисли за внучката й, за правнучето й, Господи, помилвай ги. Молиме те, Господи, за Елия, и цари щитовидната излеза, и цари малкия Теодор да може да се храни, укрепи здравето и силите на Антонио и промисли за нова работа. Молиме ти за страха Вина, която е в Лондон, укрепи здравето и силите и благослови баща и майка и благодариме ти, че си намериха работа, благослови баба и дядо. Молиме те, Господи, за Стела, която също е в Италия, промисли за изцерението на зъбите й. Молиме те за Симеонка, която има същия проблем с зъбите, ти си мощен и силен да я изцериш. Господи, помилвай твоя народ, слава тебе, благодариме ти. Милост за Ивана, за Надежда, за Мария и за Йордан и за Лиляна. Господи, благослови ги. Господи, моля те и за сестра Искра, и цери и помилвай я. Молиме те, Господи, за Йосиф в Израел. Помогни на майка му и сестра му и той самия да се отречат от проклятието на първосвещеника, който изговори тия думи, кръвта му да бъде върху нас и потомството и децата ни, да се отречат от думите му, за да може да подейства Святия Дух за неговото освобождение и царение. Милост за твоя народ, милост за България. Молиме те, Господи, предстоят избори. Ето брат Христо предложи ти да издигнеш мъже и жени, които обичат твоя народ,
и ще служат не на себе си, на корема си и на кисиите си, но ще служат на тоя народ, защото ти искаш такива да бъдат уния служители, които ти благославяш. Молиме те, Господи, да издигнеш мъже и жени, които обичат българския народ и ще служат на тоя народ с любов и с радост. Молиме те да благословиш и кметовете, които ще бъдат избрани, да не бъдат вълци облечени в овчи кожи, но да бъдат служители, да бъдат такива, каквито ти искаш да бъдат. Господи, помилвай ни, благослови и чужденците, които са в България, и тия, които пристигат сега, промисли за тях, Господи, които ще преминат през България, ако са с добри намерения, помилвай ги, благослови ги и изпрати ги с мир. Ако са дошли с нечисти намерения, мъдрост, знание, сила и смелост дай на органите, на МВР да ги разкриват и да ги връщат обратно. Молиме те, Господи, пази България и от терористични акции. Слава да бъде нимен. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде нимето ти, Господи, благодариме ти. Славиме ти и те величаваме, свята Тройце, един Бог в три лица, и те молиме сега за всяка тайна молитва, която сестрите, братът те изговори, отдай им наяве, Господи, за да бъде радостта им пълна. Молиме те за тая сестра, която сега за първ път е дошла между нас, подари спасително покаяние. Сила й дай. Нека да вкуси и да види и да се убеди, че Господ е благ. Слава да бъде името ти. Помилвай я и благослови я, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечите и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух, Дева Мария, и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му се и в Духа Святаго, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина,
и който е говорил чрез пророци. 15. Вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Брат Иване, ако обича да се помолите. Татко, Небесен, благодаря ти за Твоите небесни дарове, които да ги даваш тайно. Ето сега застанали пред тези дрехи, които са донесени от братите и сестрите с вярата, цитето ги занесат. Докосни ги, Господи. Ще получат това, сила, което ги, ти си не обещал в святото слово, че ще дадеш изцеление в Исусовите рани на всеки един, който повярва, че Алилуя. Силата е още твоя. Да, Татко, ние ти благодарим предварително за това изцеление, което си приготвил сега в този ден на тези, които помагат, на тези, които те чакат с вярата да получиш изцелението в Исусовите рани и то по твоята голяма милост, не по нашите заслуги и недостайства, защото всички ти се грешават, но ти си нашия целител, който ни подкрепваш и да сме паднали, ти не ставаш ръка, само да върваме напред, напред към върха и ре. Алилуя! Алилуя! Амин! Така, може да седнете. Ако има някакво откровение, видение, да бъде изповядано. За колената на някои сестри. Да. Високо може, брат. Какво високо? Молитва за колената имаше на сестри. На Розалия и на сестра Цеци. Един мернас е като стар велосипед, ама с неестествено голяма седалка. Така. Стар велосипед с много голяма седалка. Според мен е движение. Отдочава се движение. Въпреки болките. Да. Защо? Как стана така сега? Това Минко от Троян дойде тук един път с една колената говорят, то прави като това. При нас не се получава. Защо? Нещо има неверие ли? Какво е? Вярвате, че Бог може? Може. Ключовите три часа ги търся и разбрах, че има причини. Пожага само Господ да ми покаже причината. Ми показа две причини. Дребни на гръб, но като го изфърлих едното там, другото го изтъргах и веднага ми ги показа Господ. Ами, моли се ти, какво пречи Господи? Какво пречи ти, ако е работа да ти се?
за щитовидните жлези. Да. Не арбалет, а по-скоро лък. Не виждам кой стои зад него, обаче стрела една, втора дух. Стрела и изчезна лъка. Дух, който трябва да бъде голем. За брат Пантелей. Прощавай, брат. Звучи стиха. Какво? За брат Пантелей. Стих от Библията. Стих от Новия Завет. А. Любовта към света е вражда против Бога. Погледай живота си и моли Господа да даде сили да го сечеш тази любов към света. Какво ще говорим, ако искаш? Това има. Това. Вие, това чулка, това това си. За мека зима виждам една църква по-голяма от тази и всички християни са на колене и се молят. За Йонка виждам една млада жена, която държи така над главата си един прозрачен бял вуал, обаче е със тъжна физиономия. Руса жена. Със тъжна физиономия. Не знам, да не е решила да се жени, да се омъжва, да, има, да не се омъжи пък за човек, който не обича. За изборите. Значи виждам редица млади жени, които са с парадни униформи, тъмно сини, с лъскави копчета, с тъмно сини шапки, светло сини риди, черни връзки. За кое? Така, по разбиране, това е новата администрация. Точно тия управи. Служители, които трябва да бъдат избрани, млади, млади хора. Значи, за сестрата, която за пръв път идва днес, едно малко бяло агънце тича. Да. Тича агънцето, ще бъде здраво и ще тича. И за дрехите, каквото поискате, това и ще получите. Ако го вярваме. Да. Брате и сестри, една молба е към всички. Не само вие да проведите в домовете си, но да и попитате, да потърсите стари книжки по вероучение, които има преди 9 септември издавани. Има такива от началото на отделенията са били тогава до класовете от прогимназията, т.е. до сегашния еквивалента на сегашния 8 клас за основно образование. Проверете, търсете, добри са тия книжки, аз имам такива впечатления, мисля, че за два от класовете имам налични. Защото може това да се използва, за да бъдат преиздадени учебници. Много ви моля, така с известно внимание, с настойчивост, може да се издират такива... Много отдавна, където нашите родители са учили, тогава беше закон Божий. Закон Божий е на малка книжка в корици и там са обикновено притчите, нали, дадени по друг начин. Сега днешните учени ще издадат такъв, имаше, нали, аз ви казах миналия път, че в неделя на Благовестие един там доцент ли беше от Богословския факултет, казва, не може това да бъде да плашите децата с Бог. Кой го е написал? Вика, бе, не дай да плашите децата, Бог обича децата. Децата трябва да се доверят на Бога, да се доверят на Исус, а не да ги плашите, Исус ще ви накаже, Исус ще ви накаже. Разбирате ли? Кажи, брат. Аз съм
За дрехите, когато се може да прати ван, за дрехите, когато се може да прати ван, се запали огън. И започва да излиза ли така ти? Ами молитвите трябва да бъдат с огън. А, аз чух, че с нощи на църквата Бачо Кирос имали всенощно бдение и са се молили цяла нощ Бог да ги благослови за такива молитви. Дай Боже да са правилни молитви и правилното за този народ, защото виждаме, че загиваме. Молитви! И по-късно започнаха да излитат ракети, земя, въздух. Еми, отиват в небето. Молитвите отиват в небето. С дух се молете. С дух, не, не формално. Да отбиеме номера. Ако отбиваме номера, Господ е ни чува. Все едно, че Исус е до нас, ние му говорим и като наживо и така с желание да се помогне на тия хора, които страдат. Които страдат. Те са в ужасно състояние. И Йонка, и тази Диляна, и другите, кажи. Брат Петре, мисля, че на твоята страница тия покаяние, тези страници има брат Лазар и публикувал един учебник по вероучение от Елин Перин, 1937 година, ще помня. Еми има го, но има и други. Не е само Елин от Елин Перин. Има по-стари, има по-нови, да се сравнат, да се видят. Така че... Да се съберат, дай да се направи най-хубавото, защото... Учебник от Германия, от Америка, там... От Румъния, да се вземе един учебник от Румъния. Ма разбира се, може да се види. Е. Може да намери. Може ще отидем до Румънската църква и ще аз верам, че ни дадат една. А Сръбска църква има ли тук? Сръбска църква. Аз не разполагам така, но има принцип. Не знам дали има. Ми там ще отидем и ще поискаме един учебник по вероучение. Да видим какво учат сърбите, какво учат децата на Румъния. Нали по интернет има такива философи там. Като иска някой да учи вероучение, да си заведе децата в Румъния. А кали? Много голема калия. Не можете да отидем. Добре, ами да привършим. Алилуя.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С народа ни, Амин. И с църквата му в целия свят, Амин. От сега и до века. Господь с нас.